Великите дела произлизат от дребно начало. През пролета на 1820 година едно момче пристъпва в тиха горичка, търсейки отговори. Едно семенце на вяра се отглежда в почвата на западен Ню-Йорк. С времето то ще разцъфти и после ще даде плод. То ще порасне, за да изпълни земята. Милиони ще открият възстановената вяра в Исус Христос. И всичко от една малка стъпка на вяра. Джозеф, помощ! Затънах. О! Хлъзнах се. Роден съм през 1805 година от добри родители, които не жалеха усилия да ме възпитат в християнската вяра. Благодаря, Кетрин. Вчера прочетохме в Евангелие от Йоанна. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Помнете, деца, няма друг път към спасение, освен чрез Исус Христос. Скъпи Господи, в края на този ден се събираме с молитва към Теб, да Ти благодарим за многото благословии, които получаваме от ръката Ти. Татко трябваше да работи усърдно за издръжка на голямото семейство. Аде, ти! Внимавайте, момчета! Дървото пада! Висока и без пролуки, да не бягат животните. Искаше се усилия от всички, които можеха да помагат с нещо. От ранна възраст сериозно ме занимаваше въпроса за благополучието на душата ми. Там, където живеехме, се появи необикновена възбуда по въпроса за религията. Алелуя! Големи множества се присъединяваха към различните религиозни групи, което пораждаше немалък смут сред хората. Някои бяха за една вяра, други за друга. Те са като плява пред вятъра и като прах от плява... Братко, ти спасен ли си? А ти? Колцина от вас са спасени. Бог решил кой да бъде спасен. Какво значи преди спасен? сътворението. Аз самият бих искал да знам. Бог многократно ни казва в Светото Писание, че падналият човек не може да бъде спасен. Само Бог може да ни спаси, но ако Той не пожелае, то не става. Кой ще се протегне към могъщата му ръка, ако Той я предложи? Благодатта Божия стига за спасението на всички. Тъй, че, брати и сестри, имате ли вяра? И желаете ли да дадете на Господ доказателство за вашата вяра? Татко, Да. как ще знаем дали сме спасени? Не мисля, че Бог ще спаси само някой от чедата си, Джозеф. Но вярвам, че човек може да знае къде е. Помниш, че в Библията се казва: искайте и ще ви се даде. Ако искаме с вяра, Бог ще ни покаже, що да сторим. Защо татко не идва? Баща ти има много вяра, Уилям. Просто я показва по по-различен начин.
Ако прегърнете грешно учение и се присъедините към лъжлива църква, очаквайте студ и мрак, докато сте живи. Трябва да попитате, кое вероизповедание е най-близко до истината. И това е църквата, към която да се присъедините. Но как мога да знам кое учение е правилно? Трябва да получим от Бог това знание, което човек не може да даде или да отнеме. Библията учи, че има един Господ и една вяра, Джозеф. А защо ученията си противоречат? Ние всички се стремим към отговора, който е правилен за нас. Не трябва ли да има един отговор, който важи за всички? Ти си глупак, че го следваш. Безпорядъкът и борбите между отделните деноминации бяха толкова големи, че за млад човек като мен бе невъзможно да дойде до определено заключение кой е прав и кой греши. Ето, видя ли? Така се прави. Съграждани от Палмира, днес ние честваме годишнината от свободата ни. Свобода платена с кръвта и сълзите на нашите бащи и основатели. Джозеф, наглеждай нещата. Ще донеса още сладкиш. Скоро не си идвал на църква, Джозеф? Опитвам да следвам съвета ви. Да реша кое учение е право. Разбирам. Само не се възгордявай. Залог е безсмъртието на душата. Като прецених, че Бог не може да бъде творец на толкова безредие, реших да изследвам въпроса по-пълно. Твоето слово е светилник на нозете ми и виделина на пътеката ми. Джозеф, много се тревожиш. Опитвам се да правя каквото трябва, Алвин. Знам. По това време на голямо вълнение, умът ми бе завладян от сериозно размишление и голямо неспокойствие. Но още се държах на страна от всички тези групи, макар че посещавах събранията им тъй често, колкото обстоятелствата позволяваха. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава. И който търси, намира. Да се отиваме от дома. Хайде. Ако вярваме, че Бог отговаря на молитвите ни, смятаме, че Той не е всемогъщ, а се подчинява на молитвите на човека. Бог е дал на всеки един от нас способността да мисли и да разсъждава за себе си. Сред тази словесна война и хаос от мнения, често си казвах, какво трябва да се направи? Коя от всички тези групи е права? И как да го узная? Ти какво мислиш? Ами, татко казва, че истинските отговори идват от Бог. Господ отговаря по свой начин, Джозеф, и по свое време. Но отговаря.